Как тайно да влезем в сделка, без почти да повлияем на пазара. Както знаете, влизането в сделка измества текущата цена във ваша загуба. Заради изпълнението и по пазарен курс продава. И след това неминуемо започва да върви в обратна на вашата посока. И трябва да мине време, докато се върне обратно. И това ще стане само ако сте послушни и не пипате нищо в полето на борсата, а просто гледате театъра, защото не го саботирате. Така обаче ще загубите ценно време в чакане. В началото на моя курс аз започвам така. Има мигове на настроенията на тълпата, участваща в пазара. Тя ги определяте вие. Миговете могат да са на 1 минута, на 3, на 5 минути, на 10 минути и така нататък. Графичното отражение на миговете са свещите. Ако вземем свещ на 5 минути, тя ще отразява настроението на тълпата купувачи за толкова време. Нека пазарът се провежда на пристанището, където се развива търговията с варели, пълни с нефт. Там има диспетчер, който го ръководи. Има един голям тибетски гонг, който диспетчера бие, за да отбележи, че започва следващия миг от настроения. Тоест, той ще бие гонга след края на тази 5-минутна свещ. Гонга бие силно и заглушава всички, когато се сменят настроенията. Тоест, когато свещта свърши и започва новата. В този миг всички са оглушели от звъна на бития вече гонг и не чуват вашата предлагана цена на пазара. И вие си викате цената си, но няма кой да ви чуе, защото звъна на гонга заглушава всички, докато оттеква. Оттекването му трае в първите 1 до 3 секунди от новата 5-минутна свещ. А дори и само в първата 1 секунда някой път, защото винаги гонга се бие с различна сила. Тоест, новото настроение ще влезне в сила след най-първите 1 до 3 секунди. Но да не се минат случайно продавачите от пазара, какво правят? Те все пак ви изпълняват вашата поръчка на сляпо, без да знаят каква е цената. И другите не знаят, защото, както казах току-що, еднократното биене на гонга отеква бавно от 1 до 3 секунди. През това време няма смяна на настроенията, защото няма причина. Тъй като вашата сделка би била причината, но тя не е известна на тълпата и на пазара, защото става нечута. И за това не може да повлияе на настроенията. И точно за това, точно тук е мястото за влизане в сделка. Точно след последната секунда на свещта и първите 1 до 3 секунди от новата свещ. Най-добре още в първата секунда да се влезе. Просто си пуснете в графиката брояча на времето на свещи и действайте.